Да, са майка ми си излага най-после. Шат! Оп! Нищо, аз се науча. Да ви кажа, много е трудно. Може ли да покажа на моите колеги? Не знам, да. Славенка, заповядай. Трудно е много. А вие какви неща извършвахте с това нещо? Невероятно просто. Внимай да не ме удариш, че е без това не ми е добре на главата. Не. Айде, нали въртите тигани у вас? Според теб тигана така ли изглежда? Ти колко пъти си влизал в кухнята във вас? Ма ти на децата така въртиш повечейки сутрин, аз съм гледал в Инстаграм. Диаметър е доста по-различен там. Е, за малко!